Ей, Галина! Куче умряла! Мамичката ти дева мръсна дева, маляк! Ще дойда, ще ти отрежа главата и ще дам на кучето за едно те, на прасетка, майка ти ще е в синифермата, всички курви ще отваля и ще ме ликвидираме и ще ви реже главите, мамичката ви дева, турка мръсна аз! Пичка ви матрена сина! Ей, Галине, тебе като пада, ще ти отрежа кура и ще го дам в устата да го ядеш! Мамичката ти дева! Пичка ти матрена! Ще ми разби скоро от свирки, мърша! Ще ти отрежа малката пичка! Ще отрежа и на майка ти зърната и ще ги дам да ядеш пичката с зърната на майка ти, мърша! Ей, Галине, мършка мръсна! Ще ти отрежа кура! Ще отрежа и на майка ти зърната! Ще ги сготвя в една мазия, ще ги дам да ги ядеш! Майка ти дева мръсна! Ей, Бебко! Цена си бебки, брадавичи, брадавичко! Пупчо! Ще ти еба майката, педераска, аз си обещавам, ще отрежа кура и ще го дам да го издеш. Майка ти дева!